Иисус воскресна! Исаа дарил ди! Знаете ли, че има възкресенската сила на Исус? Когато ти влизаш там, там намираш покой. Когато Исус умря, Сатана престана да царува. На църквата, когато Исус умря, всичко се промени. Но когато Исус възкръсна, Той постави ново начало за църквата. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своят единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Господ иска да промени съдбата ти. Бог иска да докосне живота ти, приятелю мой. Но Той иска ти да дойдеш до Него. Той иска да реформира живота ти. Той иска да промени живота ти. Той иска да от теб, от пиянеца, от алкохолика, да направи човек. От крадеца да направи човек. Той иска да промени съдбата на квартал Надежда. Бог иска да промени съдбата на ромите. На ромите е нужно ние да отидем при Господа. Да се завръщаме при нашия Господ. Бог, който умря за нас. Бог, който плати цена за нас. Бог, който живее и вижда и казва: ето, синко, аз те чакам. Но понякога с нашите действия ние отдалечаваме Бога от нас. С нашите грехове, с нашите лъжи, наркотиците. Ето, тези неща ни отделят от Бога. Виждаме как това поколение няма бъдеще. Забелязвате ли, че кварталът ни няма бъдеще? Наркотиците, алкохола, проституцията в квартал Надежда. Колко от вас сте съгласни с това? А колко от вас не сте съгласни с това, между да не дигнем ръцете си? Ако ти не си съгласен с тези неща, трябва да застанеш и да кажеш: Господи, аз искам да промениш съдбата ми, ако е за зло. Бог промени и промени съдбата на този човек. Той беше чул, че Лазар умря. И той тръгна за там, пътуваше Исус. В един момент среща сестра му Марта. И тя каза: о, Исусе, ако беше тук, моят брат нямаше да умре. Но Исус каза: Марто, твоя брат днес ще възкръсне. Но тя не разбираше какво Исус иска да й каже. Тя каза, но Исус се опитваше да й каже, че Лазар днеска ще възкръсне. Бог иска днес да възкъси квартал Надежда. Бог иска днес да премахне всяка нечистота. Но е нужно, приятели, покаяние. Това, че си ти много добър човек. Това, че правиш много милостини. Това, че правиш неща за Бога. Ако ти не си покаян, това не ти гарантира за спасение. Твоето спасение и твоята сила е в Бога. И когато Исус възкръсна, съсипа делата на Сатана. Неговата възкресенска сила, тя работеше, тя работи и ще продължава да работи. Халелуя! И тази сила не се има всеки един от вас. Бог е даден на всеки един от вас. Отделно, вие сте толкова интелигентни. Бог толкова добри неща има да направи с всеки един от вас. Всички знаете, че Сатана е лъжец. Той е манипулатор. Той е този, който се е лъжи. И какво направи Исус, като отиде в гробът на Лазар? Той видя един камък. И той каза: отместете камъка. Исус демонстрираше силата на възкресението. В кръвта на Агнето има сила. В кръвта на Агнето има сила. В кръвта на Агнето има сила да изцелява, да помазва и да реформира кварталът ти.
Исус Христос е Господ, който дойде, умря за теб и за мен. Той плати цена за теб, приятели мой. И аз те насърчавам днес. Покай се. Приеми Исус. Сега ще дойде един Божий човек, който ще ви говори, ще ви покани да се покаете след това. Ако има хора, които си казват, ама аз сега още не съм готов, утре или в други ден, този момент никога няма да дойде, ако сега ти не се покаеш, приятелю. Сатана те лъже. Какво направи Исус? Отиде и каза, приместете камъка. Те какво направиха? Отидоха и преместиха камъка. И Бог каза, Лазаре, излез! Той казва на квартал Надежда, квартал Надежда, град Сливен, излез от религията! Излез от религията! Това е камъкът, който ни пречи да имаме взаимоотношения с Бога! Бог иска да промени съдбата на ромите, амин! Колкото с мен са съгласни тая вечер. И Бог продължи да работи там. Той го извика, той изпрати хора. Забележете, че Бог обича да работи с хората. Лазар възкръсна! Исус възкръсна! Исус възкръсна! Исус възкръсна! За кварталът ми. Приятели, преди около 2000 години Исус дойде и Той умря за всеки един от вас. И Той иска тази вечер да изпраща към вас призив за покаяние. И Той иска тази вечер да промени живота ти, да промени съдбата ти. Но Той иска ти да дойдеш при Него. Исус беше се запътил за Ерусалим и срещна едно момче. Момче, който имаше много богатство. Човек, който имаше много имоти. И той видя отдалеч, че Исус минава, че Исус идва. И той дойде и му се покланяше. Но знаете ли, приятели, Исус не прие неговото поклонение. Знаете ли защо? Защото ние с пари, с злато не можем да се покланяме на Господа. Той иска от нас нашето сърце да го предаваме в неговите ръце и той да премахне, да заличава, да оперира. Когато Бог прави операция, той не повтаря. Когато Бог изцелява, той изцелява съвършено. Когато Бог прави нещо, той го прави с цел за теб, за мен и за квартала ти. Алелуя! Знаете ли, приятели, когато Исус видя това момченце, той видя в него вяра, но неговата вяра беше недостатъчна. Много хора днеска казват, ами аз вкъщи се моля, ами аз вкъщи вярвам, и аз вкъщи отивам, но какво да отивам на църква? Няма смисъл да отивам на църква. Вижте, Христос, квартал Надежда, Бог постави толкова чудесни таланти, това са за вас, за вас, Бог направи всичко за вас. И Той иска тази вечер ти да дойдеш при Него. Той иска тази вечер ти да направиш крачка към царството. От царството за царството. Всяка капка кръв, всяка капка кръв, която течеше от Голгота, тя работеше против Сатана и неговите демони. Всяка капка кръв беше като бомба в лагера на врага. Всяка капка кръв Исус може да промени съдба. Капка кръв от кръвта на Исус може да направи извор от добри неща в живота ти. Чуй това! Капка кръв от кръвта на Исус може да направи извор от големи неща в твоя живот. Капка кръв от кръвта на Исус има силата да прости всеки грях. Капка кръв от кръвта на Исус има силата да промени живота ти, приятели. Не дай да чуваш Сатана. Сатана иска да те измами със своите лъжи. Сатана, както преди малко казах, той предлага много неща. Ние познаваме много наши момчета, младежи, които са наркомани,
алкохолици. А какво да кажем за проституцията в квартал Надежда? В България? Ние съгласни ли сме с това? Не сме съгласни. Колко от нас са съгласни да си издигнат ръката? Нека ръкопляскаме на Бога. А колко от нас не са съгласни против делата на Сатана? Нека издигнем ръцете си. Знаете ли, че Божието Слово казва, двама или трима съгласни да изискват нещо от Отца, Отец ще им го даде. Бог е този, който реформира църквата и постави ново начало. Той видя това момченце. Той отиде при Исус и му се покланеше. Но Исус каза, ти имаш недостатък. Бог му каза, ти имаш недостатък. И той каза, а Исусе, аз съм добър християнин, аз правя всичко това от младини. Аз отивам на църква, аз давам десятък, аз правя всичко, но едно не ти достига, казва Господ. Какво е това едно, което не ти достига? Провери, направи един анализ в твоя живот. Провери сърцето си. Не говоря само за тези хора, които са отвънка, но също и говоря и за вярващите тук, които сме. За да тръгнем, да реформираме някого, първо реформацията и промяната трябва да тръгне от иглесията, от църквата на Бога. Амин! И ако ние искаме да печелим тези хора, ние трябва да демонстрираме, да ходим в любов, да живеем в любов, да ходим в любов. Халелуя! Знаете ли, че Сатана не се страхува? Благовестието е моята сила. Неговият живот ходеше от любов в любов, бит, пороган, дори убит и изхвърлен от града. Но той се изправи и отново влезе в града. Ако ти си убит от някого, не забравяй, че ти имаш Господ. Господ, който те изцелява. Господ, който те помаза. И Господ, който те предопредели. Не се съобразявай с хората, какво ти казват. Бог има план и цел за теб относно живота ти. Той иска да промени съдбата ти. Промяната, знаете ли как работи? Тя започва отвътре навън. Тя работи отвътре навън. Бог иска тази вечер да разберем. Знаете ли защо Исус възкръсна? Ще ви издам една тайна. Ако сееш омраза, запомни го това. Ако сееш омраза, ти сееш смърт. Но ако сееш любов, ти сееш живот. Исус през цялото време сееше любов. През цялото време изцеляваше. През цялото време помазваше и правеше добри неща. Той реформираше, променяше фактите. Когато той отиваше в някое погребение, знаете ли какво превръщаше погребението? Превръщаше го в радост. Погребенията ставаха сватби. Ако Исус днеска ходеше буквално тук, буквално всички, халелуя, благодаря ти, Тата, всички погребални агенции щяха да бъдат затворени, защото Исус възкресява, Исус дава живот. Ако Исус ходеше буквално тук, всички погребални агенции в България щяха да се затворят, защото Той е възкресението и живота. Той е Бог, който прави всичко. Халелуя! Нека дадем едно мощно ръкопляскане на Господа. Халелуя! Искам да поканя всички хвалители, които сте тук, приятели. Заповядайте насам. Елата, Маринчо, за да изигнам тебе, нека се затварим очите всички. Нека се молим за нашия квартал. Молитва за квартал. Молитва за тези дроги, за тези наркотици, за тези проституции, които стават тук от квартал. Бог, чрез молитвата на църквата, движи. Той движи ръката си. Когато пеят тези момчета тук, заповядайте, сестри, елате всички заедно в хвалението. Елате, елате на сам. Елхана. Аме всичко, Сусиятел.
съм Еген, нека ме, само рете дух съм Еген. Алелуя, можете и вие да си хванете за ръцете, да кажете кой наше Бог е силна любовта на нашия Господ, която е безгранична към нас. Бъдете благословени всички брати и сестри в името на нашия Господ Исус Христос на Зарядина. Алелуя! Алелуя! Любовта ти, Господи! Любовта ти, Татко! Нека комануще нищо кай си ням буд различна. Нека Амария кате обе нас учи века рекоде. Нека Амария кате обе нас учи века. Самый